Нова продажба на жилища от Общинския фонд предизвика спорове и обвинения на провелата се в Кърджали общинска сесия. Според докладната записка, още 22 жилища ще бъдат продадени на сегашните им обитатели. Скандалното в случая е, че два от имотите са на съпругите на съветници от ДПС. Става дума за това, че бившият заместник кмет и настоящ заместник на Общинския съвет Юсеин Ахмед придобива имот от 150 квадрата за 92 000 лева. Другият, който ще си купи апетитно общинско жилище от 94 квадрата за 59 000 лева, е Байрам Байрам, лидер на младежкото ДПС Кърджали, общински съветник от етническата партия. Това предизвика опозицията в местния парламент и те излязоха с декларация. В тази връзка искам да изразя своята категорична подкрепа към декларацията, която вчера беше разпространена в средства за масова информация на колегите от групата на ГЕРБ. Дали тези общински съветници са социално слаби, отговарящи на изискването за настаняването им, първо, използват лостове, използват институции за придобивки лични облаги, които са в разрез с моралните и други ценности, които би трябвало да излъчва един общински съвет и един общински съветник да дава пример. И двете жилища се намират в построените преди 20-ти на години блокове в района на Кърджалийския пазар. Те бяха изградени като общински, основната цел да задоволяват жилищните нужди на нуждаещите се. Но в тях от самото начало се настаниха членове и лидери на ДПС. Това е грубо нарушение на наредбата за управление на Общинския жилищен фонд, според която обитателите на общински жилища трябва да са безимотни и социално слаби. Нещо, което местните функционери на ДПС не са, но се опитват да внушат. Социално слаб ли сте? Ами, отговаряме на условията. Съпругата ми отговаря на условията. И аз по същия начин отговарям на условията. Има наредба, всеки може да прочете наредбата. Ако има някакви нередности, има нещо извън закона, може да си задавате въпросите. За никого не е тайна, че жилищния фонд в Кърджали се раздава с благословията на ДПС. Така съветниците от етническата партия от години уреждат свои близки и роднини, докато крайно нуждаещите се са лишени от правото си на общинско жилище. И този път точката мина само с гласовете на ДПС, които ясно заявиха, че тази порочна практика няма да спре.